Дами и господа, този поздрав е специално направен за Еркал и неговата скъпоценна съпруга Шенгю и тяхната малка принцеса Ейлю от село Бажурово за най-прекрасното семейство! Авела Кая Гилитаро, Еркалаче и Тало, Леско семейство. От наше село поздрав керава Медадески. О, Еркал, Барока и си, Леско, семеен ден ромален. Ми фамилия, мастарен тумаре мосте. И Симан Будбари фамилия, капа баравту мен. Вали гърми за Еркал и Шенгю, пак им върви, с обич се дарува. Ейлю ги крепи, в къща се събира. И цяла България Лекси ти си барвало Еркале, онай баро Анди Леско фамилия Шенгю до тут Ейлю сърчар шукар. А ме керава сам се издигна, имат любов, къща палатина и красивото дете. Вали гърми за Еркал и Шенгю, пак им върви, с обич се дарува. Ейлю ги крепи, в къща се събира. И цяла България обратя дружина Тушунен Совакерова, наши пераве на Медаде Еркале. Паме синян дубо думесте, одоле си баре легендария, Тари Бари Леска фамилия. О Еркало, о баре домо Кукова, баре Вилеско. Вали гърми за Еркал и Шенгю, пак им върви, с обич се дарува. Ейлю ги крепи, в къща се събира. И цяла България Лесолено Еркал и Шенгю, о патрони